Представете си, че отваряте хладилника и осъзнавате, че яйцата, тази ежедневна храна, сега струват почти 2 пъти повече. Сякаш основен артикул се е превърнал в лукс за една нощ. Това покачване на цените тежи върху джобовете на милиони хора и, което е по-лошо, води до решения, които могат да компрометират здравето, особено здравето на сърцето. Но не се притеснявайте. Днес ще ви разкажа история за това как да преодолеете тази криза. Ще разкрия 5 най-често срещани грешки, които може да правите, и ще споделя 4 практически стратегии за защита на вашето здраве и бюджет. И има още. В крайна сметка ще научите прост трик, за да превърнете едно яйце в обилно ястие за цялото семейство. Да отидем заедно. Преди да започнем, моля, абонирайте се за нашия канал, за да подкрепите работата ни, останете до края на видеото, за да бъдете изненадани и също така ни кажете от кой град гледате, бих искал да знам. За да разберем какво се случва, трябва да разгледаме глобалния сценарий. Цената на яйцата скочи до небето поради ефекта на вълните. Един от големите виновници е птичият грип, болест, която опустоши птицефермите в страни като Съединените щати. През 2024 година повече от 80 милиона пилета бяха евтаназирани поради огнища, което драстично намали производството на яйца. Там едно яйце струва еквивалента на 7 реала. С този недостиг големите пазари започнаха да внасят яйца от други страни, плащайки високи цени. Производителите, разбира се, продават на най-високата цена, което намалява местното предлагане и кара цените да се покачват по целия свят. Добавете към това увеличението на разходите за фуражи, енергия и транспорт, всички те са притиснати от глобалната инфлация. Това е перфектна буря, която пряко засяга джоба ви. Но преди да се паникьосвате, ето добрата новина. Консумацията на добре сварени яйца от надеждни източници е безопасна, дори при птичи грип, циркулиращ в някои региони. Истинският проблем е икономически, като цените могат да останат високи още една година. И това ни води до ключов въпрос: как да запазите яйцата в диетата си, без да жертвате здравето или да харчите цяло състояние. Яйцата са суперхрана, пълноценен източник на протеини, който укрепва мускулите, повишава ситостта и подобрява имунитета. Той също така доставя витамин в 1-2, витамин D, хорин от съществено значение за мозъка и минерали като желязо и цинк. В сравнение с месото или добавките, яйцата все още могат да бъдат достъпна опция, но страхът от цената води много хора до сериозни грешки. Нека ги опознаем. Грешка номер 1 – елиминиране на яйцето без подходящи заместители. Срещнах Мария, майка, която, виждайки покачването на цените, реши да намали яйцата от диетата на семейството. Изглеждаше като умно спестяване, но седмици по-късно тя забеляза постоянна умора, слаби ногти и дори затруднения при пренасенето на хранителни стоки. Причината? Без яйцето семейството губи ключов източник на протеини и хранителни вещества. Липсата на в 1-2, например, може да ви ограби от енергията, докато загубата на мускулна маса, наречена саркопения, претоварва сърцето. В крайна сметка Мария харчи много повече за добавки и медицински прегледи, отколкото спестява. Отрязването на яйцето импулсивно, без план, е риск, който не е нужно да поемате. Грешка номер 2 – купуване на първо място, което се появява. В шума и суетата на ежедневието е лесно да вземете дозина яйца от най-близкия пазар. Но цените варират много. Един супермаркет може да таксува с 20% повече от друг на няколко пресечки. Игнорирането на това е като хвърляне на пари. Опитайте да използвате приложения за сравняване на цени, да посетите пазари на едро или дори да говорите с малки производители във вашия район.
Бързото търсене може да ви спести достатъчно, за да покриете други основни разходи. Грешка номер 3. Неправилно съхранение на яйца. Представете си, че намирате невероятна разпродажба и се запасявате с няколко десетки яйца, само за да откриете, че половината от тях са се развалили. Това се случва, когато яйцата се съхраняват във вратата на хладилника, където температурата варира и ускорява развалянето. Измиването им преди съхранение също е грешка. Кората има естествена защита, която предотвратява навлизането на бактерии. Всяко пропилено яйце е загубени пари. За да избегнете това, съхранявайте ги на вътрешния рафт на хладилника и направете тест за вода. Пресни яйца потъват легнали. Ако се изправят, използвайте ги веднага. Ако плават, изхвърляте. Грешка номер 4. Вярване, че яйцата повишават холестерола. От години яйцата са обвинявани, че са злодеи за сърцето, но последните проучвания показват, че за повечето хора яденето на 1 или 2 яйца на ден не повишава значително холестерола. Черният дроб регулира производството на холестерол, а хранителни вещества като хорин помагат за защита на сърцето и мозъка. Да спрете да консумирате яйца заради стар мит означава да загубите ненужно мощна храна. Грешка номер 5. Размяна на яйца с по-малко здравословни опции. Когато цените се повишат, е обичайно яйцата да се заменят с колбаси като колбаси или шунки. Но тази размяна е опасна. Тези храни са с високо съдържание на натрий, който повишава кръвното налягане, наситени мазнини, които запушват артериите, и консерванти, които могат да причинят дългосрочни проблеми. Резултатът е по-висок риск от инфаркт и инсулт. Други избират повече хляб или тестени изделия, които не предлагат същата сеитост или хранителни вещества. Дори евтините меса могат да бъдат поскъпи за грам протеин. Лошо планираните подмени вредят на здравето и джобовете. Сега нека да преминем към решенията. С 4 прости стратегии можете да се справите с тази криза интелигентно, като същевременно останете здрави и спестявате. Обърнете внимание, защото тези съвети са лесни за прилагане и правят всичко различно. Стратегия 1. Разнообразете протеините си интелигентно. Не разчитайте само на яйцето. Комбинирайте бобови растения, като леща, боб или нахут, с зърнени храни като ориз или киноа, за да създадете пълноценен протеин, който е толкова хранителен, колкото яйцата. Добавете богати на витамин зеленчуци, като чушки или броколи, за да подобрите усвояването на желязото. Тези съставки са достъпни на всеки пазар и с високо съдържание на фибри, които контролират холестерола и кръвната захар. Друга звезда са консервираните сардини, евтини и пълни с омега-3, които предпазват сърцето. Този сорт намалява разходите и подобрява здравето ви. Стратегия 2. Превърнете яйцето в пълноценно хранене. Ето една техника, която изглежда вълшебна. Разбийте яйце с лъжица вода, за да увеличите обема. Смесете нарязани зеленчуци, като лук, домати, моркови или листни зеленчуци, и лъжица овесени ядки или царевично брашно, които добавят фибри и протеини. Подправете с билки като босилек или черен пипер и пригответе пикантен омлет или палачинка. Резултатът е обилно ястие, което дава като 3 яйца, но с минимални разходи. Той е идеален за семейни обеди или вечери, а сеитостта продължава с часове. Стратегия 3. Използвайте креативни заместители във вторични рецепти. Когато яйцето не е главният герой, както в тортите, пайовете или палачинките, където се свързва или придава текстура, преминете към икономични алтернативи. Смесете супена лъжица с мляно ленено семе с 3 супени лъжици вода. Оставете да престои 5 минути и го използвайте вместо яйце. Тази сме е евтина и добавя фибри и омега-3.
Друг вариант е аквафаба, течността от консервиран нахут. Разбийте до пяна и използвайте в емусове, сладкиши или дори като основа за домашна майонеза. Тези размяна запазват яйцата ви за ястия, в които имат значение. Стратегия 4. Планирайте и съхранявайте внимателно. Избягвайте отпадъците, като планирате храненето си предварително. Купувайте само това, което ще използвате през седмицата и съхранявайте яйцата на вътрешния рафт на хладилника, без да миете. Ако имате останали белтъци или жълтъци, замразете ги на малки партиди, за да ги използвате в бъдещи рецепти. Друга идея е да приготвите твърдо сварени яйца в началото на седмицата за бързи закуски, като избягвате изкушението да купувате преработени храни. Тези действия гарантират, че всяко яйце се използва максимално, разтягайки бюджета ви. И сега трикът, който обещах, как да направя един добив на яйца като 3. Вземете яйце, разбийте го с лъжица вода и смесете ситно нарязани зеленчуци, като тиквички, чушки и спанак, с супена лъжица овесени ядки или оризово брашно. Подправете с пресни билки, като магданос или див лук, и гответе като омлет или пикантна палачинка. Ястието е толкова обемно и питателно, че изглежда сякаш е направено с няколко яйца, но не струва почти нищо. Сервирайте го с обикновена салата и имате пълноценна, здравословна и икономична храна. Тествайте го днес и бъдете изумени от резултата. Тази криза с яйцата е глобално предизвикателство, но вие имате силата да се справите с него. Като избягвате тези 5 грешки и приемате тези 4 стратегии, вие защитавате здравето си, особено сърцето си, и държите бюджета си под контрол. Яйцето остава невероятен съюзник и ключът е да го използвате творчески. Мислете за това като за инвестиция. Всеки интелигентен избор на храна е стъпка към по-дълъг и по-здравословен живот без сърдечно-съдови заболявания. Ако тези идеи ви вдъхновяват, представете си въздействието, което могат да имат върху някой близък до вас. Споделете го с тези, които се нуждаят от тласък да се хранят по-добре, без да разбиват банката. И още, скоро ще ви предложа нови съвети, за да направите диетата си практична, здравословна и достъпна, дори и в най-натоварените дни. Вашето здраве е най-голямото ви богатство и заедно можем да направим стойностен избор.